Сигурно знаете, че едно от най-важните неща за запазване на здравето и жизнеността ни през студения сезон, а и след това, но особено сега през зимата, е да пазим бъбреците си. Знаете, че е важно корема, кръста и стъпалата ни да са топли, особено през този сезон. Според китайската традиционна медицина, бъбреците са седалището на нашата жизненост, така че трябва да ги пазим. Ето и един суджок трик, който да ползвате в ежедневието си, за да се пазите здрави и за да съхранявате своята жизненост дълги години. Бъбреците ни имат една проекция на ръката ни, която много лесно можете да намерите. От към тилната повърхност на ръката намерете вдлъбнатинката между втора и трета метакарпална кост. Ето тази вдлъбнатинка, която усещате тук. Там, където пръста ви спира, е мястото на проекцията на единия от бъбреците ви. Ако това е лява ръка, като при мен, то това е между показалеца и средния пръст е проекцията на десния ви бъбрек. А между четвърти и пети пръст, т.е. между котрето и безименния пръст, в длъбнатинката, която ще намерите, тук където метакарпалните кости срещат китковите ви кости, ето тази малка ямка е проекцията на левият бъбрек. На другата ръка е обратно. От към малкия пръст, на дясната ръка. От към малкия ви пръст е десния бъбрек, а от към показалеца е проекцията на левия ви бъбрек. Без значение на коя ръка работите. Това, което трябва да направите, просто да опипате къде свършва тази вдлъбнатинка и в продължение на 1 минута да разтривате тази точка. Точката ще бъде болезнена, не се съмнявайте в това. Нека да усещате приятна до леко така засилваща се болка. Разтривайте в продължение на половина 1 минута. Още по-добре, ако разполагате с специален инструмент като мен, това е сонда или някой по-тъп молив или върха, или по-скоро не върха, а капачката на някоя химикалка, просто да не нараните кожата. Още по-хубаво е, ако можете да отделите време и ако имате лечебните пелинови мокси. Аз имам бездимна мокса, тук в Сведан можете да си закупите или онлайн да си поръчате. Нагрявате тези местенца, ето така, от разстояние около половин-1 см в продължение на 3-4 минути за всяка зона. 3-4 минути за единия бъбрек и 3-4 минути за другия бъбрек. Ето така, като движите леко нагоре-надолу моксата, за да може хубаво в дълбочина да прогреете тази зона. Можете да поставите и мини мокси, но това е тема на друго видео. И вечер, преди да си легнете, поставяйте на тези места, апликирайте бобче. Аз в момента съм сложила на този зелен левкопласт едно зелено семенце от боб мунк. Можете да използвате всякакъв боб. Бял, червен, особено ако имате проблеми с бъбреците, ако имате камъни, ако сте страдали от пиелонефрити, е задължително да го правите поне 10 дни в месеца. Всяка вечер апликирайте на тези места бобче, което да остане и да ви лекува цялата нощ. Сутринта просто отлепете левкопласта и го изхвърлете. Разбира се, трябва да го направите за двата бъбрека. Редувайте ръцете, едната вечер на дясната, другата вечер на лявата. Ако имате време преди това да нагреете и смокса, ще видите колко по-жизнени ще се чувствате и със сигурност ще се предпазите от бъбречни проблеми в бъдеще. Чао!